Това разбира се, на моя гост, доктор Иван Маджаров, който е председател на Българския лекарски съюз. Той със сигурност ще ни разясни повече. И за да излезем от конкретиката само за пациентите болни от диабет, защото в страната има и редица други пациенти, които лекуват хронични заболявания, различни от диабета, да се хвана за думите на събеседничката на Благой Бекриев. Стигат ли, доктор Маджаров, парите до пациента? Очевидно, това е един от основните въпроси. Парите на здравноосигурените би трябвало да са предназначени за заплащане на труда на лекарите, на медицинските специалисти, на консумативите в лечебните заведения, на енергията, която се харчи там и много други, както и за закупуване на лекарства, които са за лечение на хронични заболявания и на остри заболявания. По друг начин няма как да стигнат пари до пациента. От този репортаж всъщност аз видях една нормална тенденция. Обикновено, когато се задават въпроси на пациентски организации, винаги има фиксация в една област. Само това е нормално. Всеки се интересува повече от своето заболяване, отколкото от проблемите на другите. Нашата задача е, разбира се, ние да наблюдаваме целия сектор. Аз бих искал, когато говорим за здравеопазването, за бюджет на здравеопазването, да наблюдаваме всички нива. От първичната, през специализираната, до болнична помощ и лекарствотерапията. Вярно е, че тази година има ръст отново, но редно е да напомняме, че този ръст в парите в бюджета на НЗОК всъщност не е, защото някой е решил да ни ги подари, а защото икономиката ще осигури здравноосигурителни вноски, било то поради това, че се променят данъчни закони, било то поради ръст на икономиката, но ще осигури ръст в здравноосигурителните вноски според Министерството на финансите в размер на 1 милиард и 100 и няколко милиона лева. Всъщност на това се дължи увеличението. Разпределено е по сектори. Забелязва се запазване на тенденцията да се опитва плавно и постепенно да се измества тежестта на финансирането към извънболничната помощ с цел по осигуряване на профилактика и не само, а с цел повишаване на интереса на лекарите да работят в тези системи, а да не се стремят да работят в болниците. Само така ще получим отлив от болнична помощ към първичната извънболнична помощ и специализираната, защото на преминалия конгрес, който направихме през уикенда, стана ясно, че всички гости международни, това, което разказваха и това, което им направи впечатление пък в България, че в техните държави дела на извънболничната помощ е много по-голям в сравнение с това при нас. Доктор Маджаров, първо комисията по здравеопазване, след това комисията по бюджет и финанси, основната комисия, която разглежда бюджетите на държавата, отхвърли бюджета за здраве. Вие от Българския лекарски съюз смятате, цитирам, че посоката, която следва бюджета на НЗОК, продължава тенденцията за, цитирам, увеличаване на тежестта на доболничната помощ, което е позитивно. Като да. Подкрепяте този законопроект. Да. Тоест, вие по-скоро виждате позитивното в бюджета за здраве, а негативното е по-малко. Всъщност, ние виждаме позитивното и алармираме за това, което ни притеснява, че на пръв поглед голямото увеличение на парите в болнична помощ, практически предварително вече е изразходвано през тази година и трудно ще позволи болниците да подсигурят тези нива на заплати, които, т.е. за да ги подсигурят, ние трябва да договорим по-високи цени. С по-високите цени лечебните заведения да осигурят по-добри заплати. За заплати изобщо говори ли се? Странното е, че дори в мотивите на вносителя няма много разговор за заплати, защото самия вносител, НЗОК, осъзнава, че с тези средства е трудно да гарантира такъв ръст на цените, да се гарантира такъв ръст на цените в болнична помощ, че да лечебните заведения да могат да повишат заплатите. Остават само 3 месеца до онзи гратисен период, който беше 2 или 3 месеца остават. Имат гратисен период, през който трябва да подсигурят минимални нива на заплатите на лекари и сестри. Какви са минималните? Минималните нива са тези, които са записани в НРД. Там буквално формулировката е не по-малки от договорените в колективния трудов договор. Което ще рече да го опростим още малко, защото нашите зрители, аз също не чета тези ваши документи. С цифрите ще сгреша. Относително. Да, относително мисля, че беше около 2000 лева за лекар, минимална заплата. И 1500 за сестра, но пак се извинявам, ако сгреша. Да. Но това са относителните числа. Искам да ви кажа, че звучат много ниски.
ниски са. За лекар, когато говорим за лекар, за човек, който може да спасява човешки живот, ми се струва минимална заплата 2000 лева. Някои лечебни заведения са ги постигнали тези нива. Има лечебни заведения, които практически заявяват, че няма да могат да ги постигнат. Предстои да приемем някакви санкции, защото това е изискване от страна на НРД. Какви санкции? Протестни демонстрации? Все още никой... Не. Говоря за това, че в НРД ще трябва да се предвидят, ако не се изпълнят тези изисквания. А то е разписано там и ако не се изпълнят, да, така, не се изпълнят, какво се случва сега, в момента санкции. Няма нищо. Как могат да изглеждат тези санкции? Звучи странно. Аз лично нямам идея. Защото... И кой да бъде санкциониран? Болничните заведения ли? Да, лечебно заведение, което не е осигурило тези заплати, трябва по някакъв начин да му повлияем. Обаче, ама то ли е виновното болничното заведение, да, при положение, че не са осигурени по-високи цени на услугите? Всъщност, когато не му осигуриш по-високи цени, то е един някакво порочен кръг. Кръг. Ако не вдигне заплатата, някой ще предложи да му намалим цените. Ама като ги намалим, те още повече няма да могат. И в крайна сметка, ако му намалиш цените, означава, че директно му казваш довиждане. Ти няма никога да вече да успееш да ги достигнеш тези заплати. Но все пак аз се надявам, че ние, ако успеем да въведем механизми за обективизация на процесите в болниците, бихме могли да се договорим до края на февруари за по-високи цени от очакваното, от това, което ни предлага бюджет. Къде са реформите в сектор здравеопазване? Виждат ли се през парите за здраве, през този бюджет? Вижте, на първо място критики, да, така е. Политиците обичат да критикуват, когато са от страната на опозицията, говорят едно, когато управляват е друго, а искат да виждат във всеки един бюджет резки реформи. Всъщност в здравеопазването, който се е опитал да направи резка реформа, не е успял или е успял този, който е имал много стабилно мнозинство. Това беше онова време преди 20-те няколко години, когато въведоха здравно-осигурителната система. Ако си спомнете, тогава СДС на Иван Костов имаше абсолютно силно изплатено мнозинство за себе си и успя да наложи напълно нова система. Към настоящия момент политическата обстановка предполага по-плавни такива. Аз затова казвам, виждаме три поредни бюджета, опит за изместване на тежестта към извънболничната помощ. Трябва да ви кажа, че към настоящия момент има колеги, които вече осъзнават, че цената на преглед в специализираната помощ не е лоша, ако решат и изберат да работят само специализирана помощ, без да се опитват да тичат между две лечебни заведения, болница и ДКЦ. Това е първият ефект. Разбира се, това не е добре за управители на болници, защото те по този начин усещат натиск от към кадровия дефицит, но пък ние трябва да гледаме глобално на нещата за страната. Това какво има интерес нашето здравеопазване. Нашето здравеопазване има интерес да осигури на пациентите добре развита извънболнична помощ с възможност за изследване в извънболничната помощ, т.е. да има достатъчно направление, достатъчно пари за изследвания. Усмихвам се, защото ние тук за тези тестове по пътя за наркотици не можем да направим повече от 3 лаборатории, вече колко месеца се нищи този проблем. Мислите ли, че ще може да се осигури за всеки един пациент, къде да се изследва бързо и навременно? Аз мисля, че за наркотиците не разбрах какво ми питате, но... Казвам ви, че имам примерно 3 лаборатории, които имат лиценз да тестват за наркотици от кръвна проба. Вероятно, това е, защото държавата има такива изисквания. Така изисквени. Да, мисълта ми е, че държавата не прави така, че да се увеличат тези лаборатории. Имаме достатъчно лаборатории, за да се изследваме. За бързината на действие. Имаме достатъчно лаборатории, достатъчно... Въпросът е да има пари, направление и достатъчно количество направления, за да могат да личните лекари и специалистите да насочват за изследвания, а да не влизаме в болница за един скенер. Чувала съм, например, за ядрено-магнитен резонанс. Ако не си платиш да си запазиш час, на частно да минеш това изследване, трябва да чакаш с месеци, за да, да се доредиш. Точно така е. Което може ли да бъде разрешено, например? Може тази година. Тази година има излишък от тези пари за изследвания, защото влезнаха много късно, в началото на септември, 1 септември. Използвайки този излишък, който ще се прехвърли в следващата година, ние очакваме да няма такива ограничения от касата и значително по-лесно пациентите достигат и до ямере, и до скенери, и до кръвни изследвания. Да, защото, за съжаление, при някои заболявания 3 месеца са ключови месеци. Защото някой започна да говори, че видите ли, има много пари останали, дайте да вкараме едни нови скъпи изследвания в тези пари. Да, но забравяме, че тези пари, които сега имаме в ред МДД, те са... А именно? Те не могат да компенсират. Само кажете, тази абревиатура я преведете. Какво е това?
Кои за скъпите изследвания? РЕД-НД. А, МДД е медико-диагностични изследвания, дейности. Добре. Това са всички тези диагностични дейности, да, които се финансират, да, да, кои се финансират от отделен ред. Извинявам се за терминологията, понякога. Нормално, да. Нормално, аз за това съм тук да ви питам. Тази година за пореден път те ще бъдат увеличени. Все още не са толкова много, но са достатъчно да покрият според мен пакета. Вие сте оптимист, че в някакъв момент дори и тези по-сложни изследвания ще се случват по-бързо и навременно за пациента, който има опасения за едно или друго заболяване. Ако НЗОК всеки месец отпуща достатъчно количество регулативни стандарти, защото се харчи според това, което отпусне НЗОК. И ако не е отпусна достатъчно, те накрая могат да се окажат отново в икономия. Добре, преди да стигнем до парите за превенция, защото там също са насочени така основните сили, което също от някои експерти и дори медици се приема по-скоро с критика, защото има по-важни неща, които да се запушват като пробойни в здравната система. Искам да ви попитам, връщам се на заплатите. А тази ножица между заплатите на едни лекари и на други, как може да се понамали, да се стандартизира? Хайде да не казвам да са еднакви заплатите, но все пак да не са чак толкова големи разликите, защото знаем какви разлики има. Имало е, сега не знам. Аз съм привърженик на стандартизиране на минималното възнаграждение. Не би трябвало да има таван за максималното, защото колкото повече слагаме тавани отгоре, толкова повече се приближаваме до онзи строй, в който живеехме преди 20 и няколко години. Сега този минимален праг от 2000 лева обаче достатъчен ли е? Не би ли следвало да е по-висок? Не твърди, че е достатъчен. Той трябва да бъде по-голям, но трябва да гарантираме минимално възнаграждение, т.е. всеки български лекар и всяка медицинска сестра и акушерка да знаят, че няма да получават по-малко от това, когато завършат своето образование, но нагоре всеки според своята квалификация и търсенето от пациентите. Трябва ли да се промени и системата по отношение на младите лекари, за да не ги губим? Оказва се, че те, докато не станат специалисти, не могат да бъдат ползвани в целия им ресурс, иначе казано. Просто го обяснявам. И за съжаление, това са разкази на хора, които не следят промените. Това вече отдавна не е така. Макар доктор Стефан Константинов и доцент Спас Пасков миналата седмица. Съжалявам за тях. В НРД в момента лекарите, които са завършили без специалност, могат да изпълняват практически всички функции, които са разрешени за лекар, без, разбира се, високо специализираните, за които се изисква сертификат и специалност. Тоест, могат да приемат, да снемат анамнеза, да преглеждат, да изписват пациент, могат да журят самостоятелно. Всичко, което можехме да правим и ние като млади лекари, което беше забранено. Могат ли да назначават терапия? Да, могат да назначават терапия, когато са дежурни. Пълноценни са. Разбира се, откъде идва тогава това объркване? Идва объркването, защото дълги години не можеха. Защото ние станахме, когато въведахме здравноосигурителната каса, станахме големи светци. Изведнъж нямат право да лекуват лекари без специалност и имат право само тези със специалността. И тогава се стана така, че се обезцени труда, дори се обезцени труда и на лекари със специалност вътрешни болести. Защото касата не приемаше, че ако нямаш кардиология, можеш да изпишеш терапия на кардиологично болен от сърце или от високо кръвно, или ако нямаш пулмология, не можеш да лекуваш пневмония. Това вече е поправено, но за съжаление е късно. Вече нямаме желаящи да специализират вътрешни болести като широка специалност. И последно, един младши лекар, каква му е заплатата? Пак относително ви питам, не с точност. Всякъде е различно. Има лекари, които взимат високи заплати и участват, когато работят в болници, които са активни и търсени, има и лекари, които получават много ниски заплати. На прага са на това осигурителния, минималния осигурителен доход. Ужас. Всичко зависи от това, в коя болница работиш. Но пък за сметка на това, ако си инициативен, можеш да предпочетеш да работиш в първична извънболнична помощ, там средствата са значително повече, отколкото преди 3 години. Превенцията. Грешно ли е, че се насочват толкова много средства към превенцията, ако се гледат данните и намерението на българина всъщност да упражнява върху себе си една абсолютно нормална превенция? Т.е. да посещава различни лекари, да прави годишни изследвания. Не са много българите, които го правят. Всеки лев, който се даде в посока превенция, било то за кампания за популяризиране на превенцията или за осигуряване на необходимите изследвания и необходимите средства за това, е много, много по-ефективно похарчен, отколкото всеки лев, който е похарчен, когато лекуваме вече тежко заболяване в болницата. Това е така. Въпрос е как да се накара обществото, населението да посещава профилактични, да прави профилактични прегледи, профилактични изследвания. И в този смисъл някъде там във всички тези разговори и дискусии се промъкна идеята, могат ли да станат задължителни тези изследвания.
Всъщност нищо не може да стане с вълшебна пръчица, просто трябва да се направи така, че да стане тренд, да е модерно, защото виждаме, че и грозните картинки на кутиите за цигари също не водят до нещо повече от това, че кутиите са, опаковките на цигарите са грозни. Но когато има един тренд, когато стане модерно да не се пуши, в напредналите държави ни показаха, че може и да не се пуши. Сега другата опасност е, че... Ние свикнахме тук, да ви кажем. В момента в заведението масово не се пуши. Масово свикнахме да не се пуши, да. Въпреки че това беше мярка, която посрещнаха на нощ много организации. Тук е момент обаче да кажа, че има една голяма опасност и тя не е само в България, въвеждането на новите системи за пушене, които практически не отделят катран, но в същото време си, през никотиновото увреждане на организма се борят до същите такива последици върху сърдечно-съдовата система и имайки предвид, че се пушат почти постоянно. Това в следващите 10-15 години ще има пагубен ефект върху всички в това поколение, което ги използва сега масово. Благодаря ви, доктор Маджаров. Тепърво ще видим как ще премине гласуването в пленарната зала на парите за здраве, защото има сериозни проблеми по отношение на този бюджет, които идват от политическите среди, които твърдят, че имат своите здравни експерти. Да видим какво ще се случи. Доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз, в ефира на Твоя ден. Отиваме към една реклама, уважаеми зрители, и веднага след това ще влезем тук в София, ще си говорим за тази новост от 1 декември. Забранено в центъра на София, на стари коли, кои са онези райони, където няма да можем да влизаме с стари коли. Това ще ни каже Елица Панайотова, координатор на проект Зелена София към Столичната община.